състезание. Най-важното състезание за годината е чак средата на септември, така че абсолютно всеки има времето да се подготви и да влезе в нужната форма. Тогава ще се разпределят и квотите за Олимпиадата в Токио до година. А тези две момичета, които видяхме вече от Италия едната, а сега другата излиза за своето съчетание с лента, със сигурност ще се борят за две квоти, както ще го направят и нашите момичета. Амбициите са ни такива. Александра Джурджо Колезе, Италия. Александра Джурджо Колезе, но и за състезанието в многобоя при индивидуалистките.